организират един патрул, който по цял ден да стои и да пази хладилник. Ще забравя, Джани, задръжте нас, само ще забравя. По повод самото готвене на това, което ние им правим на тях за закуска, ние правим с Виктор неща, които на нас не се полагат. Тоест, ако аз имам лекце, чуй, само да ти кажа. Аз не съм назовал теб и Виктор. Добре, говоря за... само да кажа да съм спокоен. Че ние взимаме от тук продукти, например, малки млеца с овес, които те така или иначе нас не се полагат и ние не ги ядем. Предлагам патрула да е от самия Джани, който да стои с някакъв вид оръжие, за да ако може, ако дойдат 3 жени, да може да се справи с тях. Закуските, които желаете да